Европейското първенство по спортна акробатика във Варна стартира. С огромно удоволствие ви представяме една много сериозна бойна група, която се е подготвила, надявам се, сериозно ще ни представи достойно на това европейско първенство. Най-малкият господин се казва Адриан Кирилов. Адриан, на колко години си? На 12 години от град Лом. И ние ще представим България в град Варна по европейско първенство. И ще по европейско първенство. Само на 12 години? Да. Притеснен ли си? Малко. Има ли емоция? Доста. А това, че ще те гледат българи, радва ли те? Много. Мама и тати ще бъдат ли тук? Ще бъдат. Нямам други въпроси към теб. Следващия ни участник, това е Андриан вече, с на Андриан Кирилов. Андриан, и ти на колко си? Аз съм на 14 години от град Лом. И ти ли си от Лом? Да. Има ли добра школа в Лом? Не. Ние сме тренировачен клуб само. Само тренировачен клуб? Да. Какво очакваш от това европейско? Очаквам доста добри медали и добра оценка. Здрав ли си? Контузия имаш ли? Минахме през контузия, обаче в момента всичко е наред. Кой ще те гледа тук? Надявам се всички. Всички близки роднини? Да. Добре. Ето още един участник. Това е Цветелин Славчев. Здравейте, аз съм Цветелин Славчев на 17 години. Цецо, ти готов ли си за това европейско? Прекалено готов. Тоест, даже времето ти е било достатъчно? Да. Какво очакваш от четвърката? Да се борите за медали или? Ще се борим даже за първо място. Какво означава за теб добро представяне на европейско? Добро представяне за мен е да са доволни треньорите. Не те интересува медал, нито място. Много добър отговор, между другото. За първи път получавам такъв отговор. От колко време си в акробатиката? Около 12 години. Ого, ти вече можеш да подсказваш. Добре, благодаря ти. Това е Диан Томов. Дидо, добре, ти как си? Аз съм добре, на 14 години съм и аз съм от Лом също. Но нещо ми се вижда, че нямаш настроение. Не. Какво те смути? Подиум тренировката ли? Не, просто има малко умора. Умора има? Да. При официалното изиграване се стегнеш и ще бъдеш на топ, нали? Да. Какво мислиш за тия другите трима до теб? Мисля, че всичките сме доста подготвени и ще покажем най-доброто от нас. Ще има ли някой, който да те аплодира от публиката? Поканил ли си близки роднини? Надявам се да има, да. Или само треньора ще аплодира? Не съм сигурен. Не си сигурен дали ще аплодира треньора ли? Това ми хареса. Добре, треньор, закачката е към теб. Венелин Първанов е треньор на тази четворка. Готови ли сте? Шампионата дойде? Да, по-готови, няма къде. Колко време се готвихте за европейско? Честно казвам, 2 години. Две години? Да. Защото отначало бяха в различни състави и следната година ги събрах, но целенасочено за това състезание от 2 години. Сега събрани ли са напълно? Да. Това, което искаш, го видя на тренировките? Винаги може повече. Винаги може повече? Винаги може. Конкуренцията следиш или не те интересува? Честно казано, не ме интересува. А оптимист ли си за нашата четворка? Да. Винаги така съм работил. Моето първо състезание на голям подиум е през 2007 и тогава излязохме за медал да играем. Шансовете беха много на наша страна и точно напрежението, че играем за медал, тогава паднахме. От тогава нататък с моите партньори така се разбрахме, че никога повече няма да играем медал, винаги ще играем за отлично изиграване. Почти до съвършенство, защото съвършенството никога не е достижимо. Много хубави думи от треньора, благодаря ти. Една снимка ще направим за спомен на всички. 18 години. Желая ви успешно представяне. Благодаря ви.